Тристаен апартамент на цената на двустаен, на пешеходно разстояние до плажа, осигурено място за паркиране и то в Свети Константин И докато набираш телефонният ми номер, за да не скучаеш, ще ти покажа няколко ексклузивни кадри от апартамента. Ало, да, здравейте, да. Точно така, 80 квадрата е чистата жилищна площ. Да, състои се от дневна, 2 спални, 2 тераси, баня и коридор. Да, точно така, втори етаж, под него има апартамент и над него също, като жилището е изцяло покрито. Да, и за паркирането няма да се притеснявате, паркирате си пред сградата и се качвате в апартамента. Направо слагате новите чершафи и веднага започвате да го давате на нощувки за сезона, а и не само. А и за да ви улесня максимално, разполагам с ключове за имота и може да го видите в удобно време. Чудесно, разбрахме се. Аз през това време ще отскоча до плажа, че с тая пролет, която ни пробутаха като от AliExpress, вече нямам търпение да започне лятото.